Здравейте! Аз съм Атина и днес ще си говорим на тема какво имаш в главата си. Аз лично в моята глава винаги имам 4 играчи, един естествено съм аз и другите 3 са мои близнаци. И винаги съм от падащия се отбор. Не, мога да го проумея какво да игра с такива глупаци. О, миналия си клип ви споменах, че си загубих слушалките. Не, господи, благодаря ти, не, те се намериха, една колежка ги е прибрала. Моля, аплодисменти за нея. Казва се Стефания Звезданова. Да ми е жива и здрава колежката. Вече няма да ми се налага да слушам днешната младеж няма да ти направят място. Трябва да седиш прав. Как не може такова нещо? Или от сорта на то Бойко, за нищо не става, само глупости прави, не знам си какво си. Трети вариант на развитието. И той ми каза, че аз съм много красива и че иска да бъде с мен. Ох, не знам какво да правя, защото Гошето пък също много ми харесва. Или по селото, на което бях свидетел вчера в метрото, беше: ама те само от нашия клас може би не са се рязали Гергана и Милена. Обществото затъпява много брутално, с много бясна скорост. Но както и да е, това е друга тема, която ще обсъждаме някой друг път. Какво правите вие в градския транспорт и какви глупости чувате, когато сте си забравили слушалките. Сега искам да ви кажа по повод нещо, моя голяма всъщност изцепка. Наскоро ми се случи, даже в неделя беше, тази неделя, да. Излизам аз пред Макдоналдс да изпуша една цигара. Естествено, нямам запалка. Нали се сещаш колко е гадно? Ще се сетите, ако сте пушачи, колко е гадно. Ако не сте пушачи, изобщо ваш вид брига. Дали викате си, вие какво се правите с тия цигари? Абе ти можеш ли сутрин да не си измиеш зъбите? То е същото. И застава преди, той се каза чужденец. Защо? Много трудно се разбирам с тия хора. И заставам пред него и казвам: огъч, и той: what? Нещо тръгва да ви обяснява той. Аз моят английски е толкова готи, че ако сте загубен да чуждестранни граждани в България, не искате аз да ви опътвам. И аз почвам: fire. И той, човека ме гледа тъпо и по едно време: лайт! Няма такъв срам. Даде ми запалката, оправихме се, нали, но в момента беше много смотан за мен, защото в такава нелепа ситуация да изпада, че да не мога да си поискам запалка дори като хората, е доста неприятно. Така може за мен да се абонирате във Facebook, след малко долу ще ви направя, не да се абонирате, а да ми пишете във Facebook, тук в Webbox, и може да се абонирате, разбира се, за мен. Долу в описанието ще сложа абсолютно всичко, което ви е нужно. Друго нещо, всяка моя рубрика ще завършвам с един виц, дебилен или не, вече според зависи как го хареса, мога да давате идеи, разбира се. Много обичам критиката, тя е градина. Или вица е следния. Говорят си двама милиционери. И един започва: ти знаеш, че на Маркс в момента са открити живи същества? Другият съответно му отговаря: живи същества ли? Колега, това е само хипотенуза. Чао!